Здравейте и добре дошли в канала на Mental Fit Психология. Днес ще разгледаме темата траурът, с какво се отличава от депресията. Ако това съдържание ви допада, абонирайте се, за да не пропускате нови видеа. Нека започваме! Преди да започнем, искам да отбележа, че разглеждам депресията и меланхолията като синоними, въпреки че някои психоаналитици виждат голяма разлика между тях. Говоря за психогенната депресия, която се причинява от външни стресови фактори, като трудни житейски ситуации, загуба на любим човек, внезапно нарушаване на обичайния начин на живот и други. А сега по същество. Какво е траур? Траурът е умствен процес, който се задейства, когато сме изправени пред загуба. Това не винаги означава смърт. Възможно е да загубите идеал, очакване, илюзия за сигурност, собствена идентичност и дори концепция за живот. Например, човек може да се почувства уязвим в този свят и да преживее загубата на идеята, че винаги ще бъде щастлив. Откъде идва траурът? Бебето се ражда без разбиране за скръбта, т.е. тъгата. Светът се върти около него. То е обичано и желанията му са задоволени. Бебето има само приятно-неприятни усещания. Гладът е неприятен, ситостта е приятна. Тъгата възниква в умствения свят с появата на обект, т.е. другия. Обикновенно това е майката. Тя храни и успокоява детето, то се чувства като център на нейната вселена. Но майката започва да си тръгва, детето изпитва недоволство и към неговия опит се добавя компонент на загуба. Ето как може да се опише тъгата. Недоволството, свързано с загубата на любим обект. Достатъчно добрата майка оставя детето да скърби. Тя не се страхува от детския плач и си позволява да изтърпи този плач. Разбира се, не е възможно да се дадат точни рецепти, като кога да вземете детето и кога можете да го оставите да скърби. Всяка майка решава този въпрос сама. Детето постепенно започва да осъзнава, че майката е отделена от него. Това е първият етап от умственото съзряване – усвояването на принципа на реалността. Трудно е майка, която не е свършила собствената си работа на скръбта, да издържи плача на дете, а след това да го задоволява при първа молба, като не му позволява да се сблъска с реалността. Траурът е процес, през който преминава всеки, защото реалността постоянно ни подлага на нови и нови изпитания. Веднага, щом осъзнаем, че тази реалност не отговаря на очакванията, изпитваме малка скръб. Така траурът винаги е свързан с принципа на реалността. Принципът на реалността трябва да победи, но това е болезнен и дълъг процес. Когато човек загуби, възниква вътрешен протест. Той се вкопчва в миналото, отрича факта на загубата, не е готов да прекъсне съществуващите връзки с обекта. Задачата на траура е да освободи аза чрез отделяне от изгубеното. Защо е нужен траурът? Траурът развива нашия психичен апарат. Това е ферментът, необходим за усвояване на реалността, жлъчката на нашето умствено храносмилане. С какво траурът се различава от меланхолията или депресията? И мъката, и меланхолията са реакция на загубата на нещо важно. Когато скърбим, осъзнаваме кого сме загубили и какво е означавал този обект за нас и прекъсваме връзката с този обект. С меланхолията човек не разбира какво е изгубено и следователно не може да прекъсне връзката. Да вземем пример. Жена се развежда с съпруга си. Тя разбира, че любимият човек си е тръгнал, но може да не осъзнава какво означава този развод за нея. Може би, заедно с напускането на съпруга си, тя е загубила ясна роля, определена картина на света или нещо друго. В меланхолията знаем кого сме загубили, но не знаем какво сме загубили. С траурът светът става празен, а с меланхолията азът става празен. По същество меланхолията е преживяване на загуба на аза, а не на любимия обект. За да разберем това, трябва да се върнем в детството. Бебето възприема майката като продължение на себе си. Първоначално няма граници между психиката на детето и майката. Тези граници се изграждат в процеса на разделяне. Ако разделянето не е извършено адекватно, тогава други хора стават обекти, с които влизаме във връзка на сливане и чрез които чувстваме себе си. При сливането няма граници между собственото аз и това на друг. Другият допълва моето аз. Следователно, губейки другия, аз като че ли губя част от себе си. За да скърбим, трябва да осъзнаем какво място е заемал изгубеният обект в структурата на подсъзнанието. Да се върнем на примера с развода. Жената на символично ниво не губи съпруга си, а част от себе си.
Без мъжа си тя не може да се почувства цялостна, той сякаш се оказва опора за нейното аз, а когато мъжът ти изчезва, тя изпада в черна дупка на меланхолия. В терапията можете да видите, че е изградена връзка на сливане с съпруга. Можете да отидете още по-далеч и да откриете, че съпругът през цялото това време е заемал мястото на друг грандиозен обект, от който някога е било невъзможно тя да се отдели. И най-вероятно този обект е бил майката. Как помага психотерапията? При скръбта загубата е съзнателна, а при меланхолията е несъзнавана. Терапията помага да се превърне меланхолията в траур, поставя граница между изгубения предмет и това, което е означавал за нас. По този начин най-накрая можем да осъзнаем изгубеното, да прекъснем връзката с него и да освободим място за новото. Работата на скръбта не може да бъде извършена сама, за нея е необходим друг. Другият човек е този, който ни помага да разберем реалността на загубата, да разпознаем загубата, насърчава изразяването на чувства, споделя преживявания и ни помага да ги изразим с думи. Психологът става този друг. Ако открихте стойност в това видео, ще се радвам да се свържем. Последвайте Mental Fit и във Facebook или Instagram. Бъдете здрави и до следващия път!